Днес ще играем на една игра, която е страшничка. За първи път ще играя. Тя се казва Short Creepy и така нататък, нали? И ето го новото. Тук пише Null. Не знам всъщност. Да, тук е ново. Малко ми забива. Добре, вече... Така. Започваме. Някой да иде първо и аз ще отида. Добре, ето. Добре. Добре. Някой друг влиза ли? Хайде, де влезте. Зареждам. Така. 9, 10, 11, 12, 13, 20, 22. Трябва да стигне до 100%, за да зареди. Вижте тази кукла вдясно или манекен, не знам какво е това. Някакво дървено човече, размазано с булички. Толкова. И така, приятели. Ето го. Не, защо става такова нещо? Какво стана? Това ще отнеме време. Приятели, какво стана? Оправих се, но... Майко, умрели скелети! Това не са скелети, не знам какво. Това са някакви. Чакайте сега. Добре, тук ще отворя вратата. То трябва да се... Вижте там! Точно тук. Какво е това нещо? Вижте картината. Ехе. Каква е тая картина? Добре. Никой не е десна. Добре, отваряме тая врата. Аз не знам какво трябва да правим тук. Ето ме мене. Виждате ли това на огледалото? Какво? Какво стана? Майко, изкарах си акъла. Малеле. Какво? Малеле. Видяхте ли това на огледалото? Това се обърнал главата. Къде отидоха? Колегите. Колеги. Не отивайте там. Опасно, има кръв на стената, дори гледайте. Малко вгоре беше. Много ме страха. Малеле, какво се случва от тук, бе? Навсякъде има кръв. Аз излизам. Не може така. Добре, вече. Как така? Защо се появи тука? Точно ти, да. Ти. Ма какво? Какво? Как си обърнал главата? Как? Видяхте ли? Майко! Бягай. Да, точно така, бягай, хайде. Някой да отваря вратата. Тук няма изход, майко, това е се втренчил в мене. Вижте го. О, толкова ме е страх. О, моля ви се, не дейте така. Тук пак ще има паника. Виждате ли тази къща? Ние май сме в нея.
Кога отиде тука? Добре вече. Хора, тока премигваше. Кога? Какво? Добре. Кога? Как така? Малеле, няма да забравя това в огледалото, където той идваше към мен.